Нека да видим как може да направим фонд, който се повтаря и прелива един в друг и може да се използва на уеб страница или текстура на някой обект. Идеята е, когато ги сложим фона един до друг, те да преливат, така че да няма линии между тях и бъгове, като това, например, и тук. Тези слоеве сега ще ги изтрия. Започваме с този. Филтъра, който ще ни помогне да го направим всичкото това, е Other Offset. С него може да преместваме изображението по този начин, хоризонтално и вертикално. Сега ще центрирам ръба точно, за да мога да го оправя. Единият вариант е да използвате Healing Brush. Другият вариант е да използваме Clone Stamp Tool за клониране. Той се използва по този начин. Първо натискаме Alt и посочваме къде е източника. Натискам. След това отивам на място, където искам да поставя това нещо. Тук. Както виждате, този има от тук и слага тук. По този начин се направя и другия. И сега навсякъде, където не ми харесва, как е станало. Сега веднъж, като съм оправил това, ще отида пак в офсет и ще намеря друг проблем. Например, тук. Този аз го създадох. Сега отново ще намеря някой проблем. Както виждате, тук е доста по-тъмно. Мога да използвам дощо, ще продължа с същия. Взимам малко от древните детайли. Продължавам да търся проблеми. Тук изглежда като да има някаква линия. Сега ще хвана това изображение с Ctrl-A, селектирам всичко и Ctrl-C за копи и го изключа. Давам пейст върху нов слой. С Ctrl-T ще го трансформирам, стане малко. Когато задържа Alt и драгвам, ще клонирам, а с стрелките мога да управлявам по един пиксел с целия слой, наляво, надясно, нагоре, надолу. Докато съм в муфто, разбира се. Сега го копирам, за да си направя пълен ред. Ще хвана всички слоеве с Shift и ще им дам Merge, за да се съединят в един. След което ще го копирам целия. Стрелка нагоре. Глежда снапа нещо, не го прави като хората и трябва да го преместим с един пиксел. Селектирам ги отново всички и давам Merge Layers. Това беше нашата текстура, а това стана, когато се повтори текстурата. Сега искам да я подобря малко, затова ще хвана този слой отгоре, който тук ще направихме, с мини детайлите и ще му дам да е с прозрачност към 70%. Сега ще копирам всичко. Ctrl-A и Copy Merge, а не Copy, за да копира и долния слой. Давам Paste с Ctrl-V и искам да видя в Offset Other дали някъде има проблем.
Тези тъмни линии не ми харесват, затова отново с Clone Tool някои места ще ги направя по-светли. Пак ще дам Other Offset. Вижте, тук бяха скрити от ръбовете на изображението. Сега ги извадих. Отново Other Offset. Сега ще фана цялото изображение, дам копи и пейст, изключи всичко отдолу, да виждам какво става, Ctrl-T за Transform и отново с Alt ще клонираме, стрелка наляво, запълним този пиксел, Merge Layers. Да видим какво се получи. Добре се повтаря. Да включа словете отдолу. И ще го следя с предния слой. Докато се получи нещо, което ми харесва, изчекам 50%, може би 60% е най-добре. И нека да видим какво се получи. Само ще коригирам тези ръбове тук. И това е нашата текстура. Нека да видим от кой файл получихме. От това изображение получихме бекграунд, който може да използваме и на който детайлите са му доста по-малки. Ще изглежда добре в уеб. За разлика от това.